Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа едно от постиженията на ГЕРБ в квартал Надежда. Това е, само секунда да обърна камерата, това е блок 262 в моя квартал, в който живея от известно време, ЖК Надежда, втора част. Приближавам се към входа, който очевидно, още веднъж го показвам, очевидно е обновен. Сменена му е, изолирана отвън. Боядисан е в приятни пастелни тонове. Приближавам се към входа и чета. Договор, номер еди, кой си, от еди, кога си, проект енергийно обновяване на българските домове. Бенефициент, дирекция, жилищна политика, Министерство на регионалното развитие и благоустройството. Стойност 51 669 000 лева. Съфинансиране от Европейски фонд за регионално развитие 38 987 594 лева. Обект, многофамилна жилищна сграда с адрес еди къв си. Така. Сега, както прочетохме, обща стойност на проекта е 50 и забравих колко милиона, като 38 милиона идват от европейските фондове. Всички си спомняте много добре, тук се подвижаваме вече към нещо интересно, след вчерашните силни пориви на вятъра. Всички си спомняте големите спорове по време на изборите, вече забравих кои, дали това саниране струва наистина толкова колкото струва. Даваха се примери за това, че ако човек просто извика една качествена бригада добра, ще му излезе може би двойно по-ефтино и така нататък. Тези спорове отминаха и бяха забравени, но ГЕРБ продължиха да спекулират и да налагат разбирането, че видите ли много добре се грижат за гражданите на България, в частност жителите на този прекрасен блок в Надежда, като санират жилищата им, с което ги правят енергийно ефективни и така нататък, и така нататък, и така нататък. Ето ви сега малко по-нагоре, последните етажи, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 етажен блок, в какъвто и аз живея. Последните 3 етажа, а и 2 по-надолу, са на практика с нарушена стиропорна изолация. Какво искам да ви покажа с това? Ето го отново. Ами, както и аз самия многократно съм твърдял, тук не става дума за саниране, а става дума за просто, очевидно, некачествено налепване на изолацията. Вчера при мен имаше една дискусия, двама души, на чието мнение вярвам, твърдат, че може да се прави това нещо с или без дюбели. За мен не е важно дали е възможно без дюбели или не. За мен важно случай е, че, както виждаме, мазилката е паднала. От 1, 2, 3, 4, 5 етажа са на практика с унищожена топлоизолация. И това са ни пари, които са изхарчени от ГЕРБ, дадени са на някакви подизпълнители, някой е прибрал някакви комисионни, кеширал е така ни добри приходи за своята фирма и резултата се е съборил само няколко месеца по-късно. Не погледнах на табелата кога е завършен проекта, но съвсем наскоро, аз живея тук много наблизо до този блок, 5-6 минути пеша от този блок живея и затова, прибирайки се на обяд към вкъщи, реших да мина да ви покажа тази гледка. Ето, виждате отново. Така, връщаме се на темата. Значи, имаше едни спорове на времето, предишните избори, по-предишните избори, по отношение на това, че ГЕРБ, на практика, фирми около ГЕРБ, не партия ГЕРБ, фирми около ГЕРБ, използвайки това, че са близки до властта, разходвате ни средства, на практика злоупотребяват със средства, свързани с тези фондове за регионално развитие, като извършват услуги, които струват два пъти по-скъпо, отколкото ако ги направи просто някоя качествена фирма, която държи на качеството, да чукне на дърво. Жилището, в което аз живея, е направено преди 10 години и нямам никакви проблеми, даже кълвачите, които иначе обичат да ядат такава мазилка, не знаем по какви причини, не са идвали за щастие да правят дупки по моята изолация. Да се върна на темата за санирането. ГЕРБ и така гаулайтерите на партията и медийните им протежета и клоуни много така разпалено обясняват, че това е саниране. Ами не, това не е саниране.
това е просто некачествено, изключително много пари се разходват, бих казал, злоупотребява със средства. Облепване на жилищните сгради с стиропор, който, както виждате, преди малко по-силен, даже не и ураганен вятър, падат, оставяйки 3-4-5 етажа без топлоизолация. Това е просто облепване с стиропор. Връщам се обратно на камерата към мен. Както казах, вчера при мен имаше една дискусия по отношение на истинските измерения на санирането. Нещата, които аз знам, без да съм строителен експерт, разбира се, просто човек с някакъв житейски опит, ме кара да мисля, че санирането далеч не е само единствено облепване на един етаж, на един вход от един иначе дълъг блок. Ето ви го отново, ви го покажа. Дълъг блок, един от големите блокове в Надежда, вероятно е това, с забравих колко, но 7-8 входа. Та санирането не е само единствено облепване на стените с стиропор, след което нанасене на декоративна замазка. Санирането е нещо много по-сериозно, което включва, ако говорим за панелни блокове, оголване на сглобките, на съединенията между панелите, за да се провери качеството на сглобката между панелите, дали някъде е компрометирана, да се възстанови, подмяна на хоризонталното и вертикалната канализация и тръби, подмяна на електроинсталацията, разбира се, подмяна на асансьорите, подмяна на дограмата, и чак тогава стигаме до, ето ви го отново, блока по-отдалеч от друга гледна точка, виждате в горната част, сега ще ви зумна малко, оп, виждате в горната част как е паднала мазилката. Та, след като извършим всичките тези дейности, свързани с подмяна на вертикални тръби, хоризонтални тръби или щрангове, както ги наричат по съобщенията, които лепят по входовете, след като се обнови електроинсталацията, след като се инспектират и поправят, ако е необходимо, съединенията между панелите, което означава, разбира се, нова мазилка, след като се поднови, ако е необходимо, дограмата, а това в случая с 30-40 годишните блокове е абсолютно задължително, ако не е сменена, чак след това пристъпваме до топлоизолацията. Цялата тази процедура е избегната и освен че е избегната, са изхарчени луди пари, част от които са отишли към фирми близки до ГЕРБ, спечелили естествено обществените поръчки, и резултатът е такъв. Просто с малко шприцнат цимент се залепват едни стиропори, които при по-силния вятър, ето ви го отново блока, може да видите как е оправен само най-ниската му част, само тази, която е най-в ляво, зад тази къща, която в момента виждате. Да, шприцнат е малко цимент, залепени са едни стиропори, върху тях, разбира се, е наложена декоративната мазилка, минерална или която там се води, и при един малко по-силен порив на вятъра цялото това нещо пада на земята. Това не е първият такъв блок в Надежда. Миналата година имаше още един или два, на които беше паднала по този начин мазилката. Имаше пострадали автомобили, дори си спомням. Така че това е санирането, с което ГЕРБ се гордее. Но очевидно на никой не му прави впечатление, защото хората си избират отново и отново да ни управлява по начина, по който беше предизвестено при избран Путин вчера в Русия, в Руската федерация. По същия начин българите си избират генерал-лейтенант доктор Бойко Методиев Борисов. Да ни е честито, другари. До година ще има избори за кмет на София. Пак ще бъде избрано магарето на ГЕРБ, което ще бъде поставено. И пак ще се случват такива и подобни неща. Докато не се научим, че тая работа не е като оная работа. Много ви благодаря, че отделихте няколко минути с мен. Аз продължавам да си върша работата. Чао!